Здравейте, фенове, приятели и всички други. Много... Не знам, благодаря на тези, които са останали до края на играта, на това Let's Play да играем. Благодаря! Още чувам? Още чувам. Така, сега ще пообиколя малко. О, супер! След като поизбих всичко. Така, айде. О, е, нагоре отиваме само. О, пак такова. Този път ще съм подготвен. Айде. Използвам като хората. Така, тук е доста по-спокойно в сравнение с другите етажи. Така, няма нищо за събиране. Мисля, че е насам. А, то това не е. Това беше супер гадно, смисъл звука беше ужасен. Естествено, че ще ви използвам. Ей, гад ти рейнджа има тя. Имам предвид, много далече мога да атакуват. Но определено помага този куп. 4-6-8 е вещ, нали? О, каква памет. Тук няма ли нещо? Нуп. Nope.
Аре! Къде сте? Спалко, държа нещата под контрол. Сега това, което трябва да правя, да се връщам назад. Ау! Чао! Още няма се спирам. Направо газ. О, фак. Добре. Къде е асансьора? Ето го! Аре! Това не е забавно. Дагай! О, така. Това бяха едни от най-ужасяващите неща. Така. Чакай, бе, так му сейфа. Юзъс няма ли да има? Добре, ще явно се трябва да справям сам. Така. О, не, надолу отиваме. О, не! О, не! О, не! Не искам надолу! А... Къде? А... О, не! Че нямам хубаво оръжие. Оле, това е май плазмата, какво беше? Тук има ли нещо? Какво място си открих? Така. Да презаредим всичко, имам чувство, че сме до боса. Я, main processing. Processing. Така, айде да ходим. Нямам през знак къде сме хора, но все пак за първ път играе играта. Ай, не съм гледал.
Така. Ох! Аре! Не, остане така, хора. Така. Ефет. Ай, Юсус, няма да има. Юсус. О, хора. Окей, с удоволствие. Къде са? F5. О! Юзас? няма Юзас този път. О, добре. Хора, прекъсвам до тук, направо... Ще се видим следващия епизод, не знам дали е последен. Чао.